Какво ще научиш в тайната на тънките изградени ногти по световен стандарт първо ниво? Първото и най-важно нещо, което е 70% от едно правилно изграждане, е правилното скрояване и поставяне на шаблона за различните салонни форми. Второто важно нещо, което ще научиш, това е как правилно да апликираш материала, без да натрупваш и без да разчиташ именно на него за правилната архитектура. Трето, ще се научиш да пинчваш правилно, за да може C-кривата ти да дава стабилност на ногтите, които си създала. И не на последно място, ще се научиш на правилен алгоритъм на пилене, който ще ти помага в твоята салонна работа, не само при изграждането. Ако това, което съм ти казала, те е завладяло и искаш да се включиш в това обучение, направи го сега, защото първо ниво ще има след 6 месеца, а без него не можете да преминете нито едно друго в нашата академия. Така че, възползвайте се, последните дати са във Варна.